Нов модел мартеница. За разлика от предишният модел, този модел е по-обикновен. Целта ми беше да съчетая най-обикновения модел мартеница с ето този модел мартеница. И това, което измислих, беше ето това. Да, отново е ръчна изработка и е доста семпло и отново има талисманче, което обаче е вплетено в самата гривна. Моделът е изключително интересен и изключително красив и иновативен. Цената е изписана на екрана. А всички мартенички са много дълги в сравнение с една нормална човешка ръка. Веднага отговарям защо. За да може всеки един човек да може да я носи. И за да може да се завърже максимално добре, така че да не падне. А и винаги е по-добре една мартеница и като цяло гривна да е по-дълга, отколкото по-къса. Ако все още не сте